вижте. После ако видите снимка, да ни кажете, че са пакети и чуваме. Това е оригинално. Това е оригинално, на Остенде сме. Ние сме единствените хора, които могат да вървим по водата. Той за който е учил, на времето учихме Библията от Исус историята. Той понече е стъпвал с чехли така. И сега и ние стъпваме с чехли. Вървим по водата, не е проблем. Може и да иде на това. Вижте, качала ви по-клава. Можете ли? Гледайте, виж. Как искате да го направим? Разбирате ли? Не е проблем. Не мога да вляза в водата, ако искате, Ама вие не искате. Ама тя е много гореща, Ето, господин прокурор Дейвид влиза. Ето, казвам там вълната да ни бутне. Ето това, Остенде. Горещи му запивиш. Да ме малко да продължава да се. И това е господин прокурор. Тук сме в Остенде. Остенде. Това е боса на ромите, дами и господа. Да? Господин е от Лиеж. Къде съм? Ти млада. Аз ще не знам. Не знам, просто така ми доди. Значи момчето днеска доди на бизнес делка. Ама той е диджей Сашо. Бизнеса, той днеска купи това Остенде. океана купи, Остенде купи. Тия букои, деца тук къде ги виждате, всички са неговите, под найем ги дади. Аз ще да умирам, бе. Диджей Сашо отива да се хвърля в водата. Ето навътре водата е топла, казват, ама дали е вярно, не знам, да. О, топла е, топла е. Ето го господин Дейвид, прокурора. Топла е, хубаво. И този клип ще се качи. И нашите госпожи са там, ама не се виждат, много са надалече. И господин прокурор